Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Антонин Георгиев търси малко повече информация за Алек Занарди, да разкажем за него като автомобилен състезател, като състезател по колоездене, изобщо впечатленията от него. Алек Занарди беше един изключителен талант в края на 90-те, началото на новия век. Уилямс подписа договор с него още когато изгрява в Америка, още когато в Европа се състезаваше, за него се говореше като изключителен пилот. За съжаление, той попадна в Уилямс за Формула 1 в един труден период за отбора. Нещата не се получиха. След това, знаете, преживя една ужасна катастрофа. Мисля, че беше в Германия, когато индикар сериите гостуваха на овала, ако не се лъжи, в Лаузицинг или нещо подобно, загуби краката си и след това демонстрира една изключителна воля. Олимпийски шампион стана в параолимпийските игри, направи страхотни неща. Аз мисля, че в списанието сме правили 2 или 3 материала. За него, за съжаление, последната катастрофа вече го остави в много тежко състояние. Честно казвам, аз нямам някаква информация по-прясна за това как е в момента. Демонстрира един изключителен характер. Алек Занарди е пример за милиони хора по света, за инвалиди, както на времето беше Клей Регацони, който и в Дакар участва, нищо, че беше загубил краката си в Лонг Бич 80-та година. Така че такъв тип хора действително вдъхновяват. А като пилот наистина имаш огромен талант, бързина, много-много качества, които света специално на Формула 1 така и не можа да види. Просто знаете, че за да се постигне един резултат, тя да има да си на точното място в точния момент, той не беше. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.